Чувствам се страхотно, имам мотивация. Щастлива съм, че успях да завърша годината на двойки с титла в Истанбул. Жребият тук е труден, трябва да съм готова да играя срещу всяка една от другите тенисистки. Такъв е спортът. Хубаво е, че имаме един ден преди началото на турнира. Така ще имам време да свикна с настилката. Познавам Пиронкова отдавна, защото сме на една възраст и сме играли преди години една срещу друга. От тогава не сме се срещали на корта, но знам, че е най-добрата българска тенисистка. Има възможност да играя от дома и това е чудесно. Знам го от опит, защото съвсем скоро играх в Москва. Доволна съм от сезона, играта ми се подобри както на сингъл, така и при двойките. Не се впечатлявам от коментарите за външния ми вид. Живота ми има само един мъж и за мен е важно той да харесва това, което правя. На 6 години ходих на балет, може би щях да се занимавам с това, ако не беше тенисът. Понякога ми се иска да не говоря с никого, да си лежа и да съм сама със себе си. Така си почивам. Обичам да правя обикновените за всички хора неща. Трудно е да имаш приятели в тениса, защото сме съпернички на корта. С Надя сме по-близки, тъй като играем заедно на двойки.